Готово. Ето е готино, изчакай малко. Ама то пък на телефона не се вижда. Ами, мисля, че... А? Предполагам. Как се вижда? Нищо е това. Трябва да видим на черната вече като такова. Да. Там да я сложим. Утре ще отидеш взема червен. Давай. Да. Ами, да, вижда се, че са тройки. Е, на клипче изглежда по-яко. Дай друга. Абе, бива. Аз го виждам задка на колата. Жалко, че не успяхме към музиката да го вържа. Да, ще добре нове. И сега гледаш минава гарда. А да, викаш, що не, нали не е синьо? Да. Ама лампите? Тях няма как да изключа. Трябва да сложа лепенки. Ето и... Ето е последното. Последното ли? Да. Как бе? Първото. Как бе? Дали? Да, след първото. И сега следващото е дето премига. А нали оная вечер повече кирийки имаше? Няма. Те просто се редуваха. Всичките много такова, много... Всичките се върнаха една след друга така. Те са 14 по принцип. Трябва да видя. Аз горе май четах, че са няколко режима. Ами те са 3 режима. Първи режим е цялата лента, цялата пура с къде свети с по-силно и по-слабо. Втори режим е тези различните миксове. Аха. Чакай. Видя ли бе? Видя ли, че не е? Давай продължай нататък. Ето и го нямаше преди. Ето е интересно. Чакай. Какво? Нищо. Нищо е. Аз не те видях, че вървиш. Мале, има си играе в България с това нещо. В смисъл, аз доста работи ще правя. Само двигателя няма такова. Има да пробиваш. Не. Не се знае. Трябва да се жиш със сигурност. А? Със сигурност трябва да се жиш малко. Ето Да. Ето е готино. Ето е се. Но там къде караш? Може да обиколи. Днес се порадват. Чакай. Кой викаш? Викам, днеска се порадват на цигания малко. Няма като я снижа. И джантите да избарам. Друго има ли? Тия стройки. Ти го нямаш преди? Нямаше го, аз ти казах, че нещо пропускаме. Бая ти пропускаме обаче, да знаеш. Аз ти казах. Той вече май се повтаря вече. Вече.
Старат ли си? Дай менка. Не, да. Той е първо. Това е интересно, между другото. Където ли? Да, где свети по едно. Интересно се вижда, ли? Да свети една точка, бе? Да. Някой. Ще бъде отзаде да свети две, отпреди една. Да. Дали? Отпреди и отстрани по една и отзаде две. Или отпреди една, отстрани две и отзаде три. Още по-хубаво. Да. Трябва да ги видя как да ги направя, примерно. Няма да Не, към спирачката да ги вържа. Възможно е, да. Натискаш спирачката и цялата светва отдолу. Примерно и тей. Яко. Това е много яко, да. Към третия стоп. Натискаш и цялата кола светва отдолу. Отдолу, представяш си? То се заре ми се изкарва там. Представяш си? А и отстрани се вижда? Хубаво, виждаме. Нали? Утре трябва да видим да пробим на другата Хонда. На другата. Да, че е по-ниска. Да. О, я отключи там, че съм заключил. Чай малко. О! Спирам го. Не. А? Спирам го. Да, бе, да. Не бе, че трака като... Снимаш ми колата ли? Тук е лесно. Търпаш. Дали? Чекай. Да, спирай ги ти. Кабелаците не са виждат. О, Искаш да ги видиш? чакай. Чакай. Аз бях първи. Езги си твоето? Пак добре, ама фаща по-голямо. Да.